Зелени автобуси вече возят гражданите на Хасково. Електрическите превозни средства за обществения транспорт започнаха работа от 1 август 2022 година. С тях ежедневно биват транспортирани хиляди пътници по двете линии 1 и 4 на общинската транспортна схема. Това стана възможно благодарение на спечелен от общината проект по оперативна програма «Околна среда» за близо 6 милиона лева. С въвеждането на електробусите в Хасково, на част от градския транспорт, това са две от най-атрактивните линии, замърсяването на въздуха е до нула от тях. Знаете, движат се с електричество, няма замърсяване. След това, това са едни съвременни електробуси, които са много така атрактивни по отношение на возене, по отношение на на дизайн. С електрическите автобуси в депото бяха доставени и 6 зарядни станции, които позволяват бързо презареждане на батериите. Жителите на Южния областен център са доволни от новата придобивка. Много хубаво, много сме доволни от тези автобуси. Говорите от маршрутката. Далече по-добре от маршрутката. И климатик има, и много места за сядане, по-рано висяхме. Освен че имат нулеви емисии от въглероден двуокис, заради по-ниските разходи за превоз, цената на билета се поддържа на 1 лев, въпреки настъпилата инфлация. Карусериите и пътническите салони на електробусите се поддържат ежедневно в приветлив за пътниците вид. За този път се качвам, обаче ми прави впечатление, че нов автобус, който се пътува топличко, шофера е точен, защото обстановката е добра. Община Хасково вече спечели и проект по плана за възстановяване и устойчивост, който предвижда доставката на 6 нови електрически автобуса. Ще се използват за останалата част от града, т.е. зеления транспорт, градски транспорт в Хасково ще изцяло с електробуси.